да му пращат сигнали по факса. Пращах му сигнали. Знаете ли какво направи главният прокурор на държавата, Борис Велчев тогава? Единствено, който направи, си бахна факса от кабинета. Това мога да ви кажа. Да знаят всички българи. Затова към днескашна дата аз съм му повдигнал обвинение и още докато беше главен прокурор го предупредих, че първият ден, който му падне мандата, ще му повдигна обвинение, тъй като аз го посочвам за главен виновник за това, което се допуска да се случва в държавата. Неговия мандат прокуратурата абдикира от нейните функции. Възмутен съм. Виждате хората, които дойдоха да ме подкрепят, и те са възмутени и мисля, че това не трябва да продължава по този начин. Така ще завърша, да не оттичавам после хората, но искам твърдо да заявя. Бойко иска справедливост и ще се бори до края. Моят живот вече е кауза. И тази кауза е виновниците за всичко това да бъдат първо уличени публично и второ да им бъде потърсена отговорност съгласно това, което е разписано в Конституцията и българските закони. Завършвам на това. Малко ударих така работа, обаче това е истината, да знаеш. Само ще искам, като го направиш филма, как ще го пуснем просто. Една част, няма проблем. Чакай, той ще каже също нещо, да го чуеш и това, защото той сега искам да видят всички български граждани. Това е остатък от купчина пръст, която е на просеката и се намира в посока обратна на течението на реката. Според те, които са писали всичките там фалшиви обяснения, реката тече наобратно. Вижте го. И това направи впечатление на екипа, който се качи горе и снима филма. При толкова очеизвадни неща и да не се решават работи, аз не знам какво да коментирам. Да. Сега аз да се представям, не съм така свикнал да говоря за себе си, кой съм, що съм, който ме познава. Все пак ще го гледат цяла България, хубаво хората да знаят името на човека. Казвам се Огнян Видев, всичките ме знаят, китариста Огнян Видев, защото това ми е същността на моя живот. Джазмена Огнян Видев, музиканта Огнян Видев, всичко свързано с музиката, с така Пловдив, с пловдивския дух, по-скоро филибилийския дух, защото ние сме филибилии. И ще се останем такива. Ние сме. Кое накара Огнян Видев да направи предложение да се създаде инициативен комитет подкрепа на Янко Бойклев? Ами аз бях потресен, като прочетах във вестника там какво е написано и той Бойко, ние така му викаме Бойко, защото Янко Бойклев, но ние си му викаме Бойко. Така точно по-пловдивски, нали сме майнички пловдивски. И аз направо се възбудих, аз потресен останах. Как може такава помия да се излива? Всъщност това е нашата действителност в тази неблагоприятна страна. Това е трагична държава. И общество, и държава направо ние. Това е един абсурдистан, чалгистан, всичко това е. Нямам думи, аз не мога това, няма да ми стигне времето, ако почна да анализирам и да описвам какъв е климата. Това е пагубна държава, то човек е вредно тук да живее, вредно е да се ражда тук, вредно е да съществува тук. Докъде се докара? Нали? Хубава страна, Господ дал природа, както се казва от райската градина. Обаче много взел. Може би е прокълната тази държава от Господ. Или ние самите се правим. Тоест, ние материала. Значи материала не е много лошо качество. И ние сме част от целия материал. Или трябва да са... Има свясти хора, които струват 5 пари. Обаче... целта може би е такава. Не знам. Абсурдистан, страната на неограничените невъзможности. Аз не мога да разбера защо. Какво е това? Това е може би, не знам, епицентъра на злото ли е?
Защото на времето великият президент Роналд Рейган, който е един от инициаторите за свалянето на комунизма, заедно с папа Йоан Павел II, той откри империята на злато. Обаче тази империя на злато са разформирова и вече не е. Всички знаем за коя империя става на дума. Той има много империи са рухвали. От римската да се стигне до съветската. И до още други може да има, обаче няма да бъде тази работа. А ние тук като сме епицентъра на злото. Обаче как може тази хубава държава ние да се опустошим в една пустош, в една пустиня я превърнахме. Те разни националисти там, това са пълни нещастници. Това е трагедия. Бе. За каква патриотизъм, национализъм, това са излични приказки. Света е едно цяло. Аз се чувствам не българин, а човек, гражданин на света и на Вселената. Българин като произход, иначе тази държава едно географско положение, нищо повече. Ние сами сме се докарали и нашите управляващи. Тя е византийци, тя е фарисеи. Това е пълна трагедия. Те хора нямат ли акъл в главите си? Как може такова нещо? Какъв абсурд самото съществуване. Като вземеш парламент, правителства, не знам какво още, политики и всичко това ми да върват на майна света за пълни неща, да се махат, да се отиват. Или да се преселят някъде в друга планета или в други светове там. Ама те ще заразят и с своята аура, със своето ще заразят и другите светове. И друга галактика да отиде да се същата работа. Това е такова зло. Пасмина, това е сган. Това е пасмина за това. Къде отиди? Как може, бе, такива хора, ние, нали, просто да се сетим за малко Ботев Левски, всички големи възрожденци. Ето са си дали живота за тази апостоли, държава. Бойко, ние с теб сме апостоли корабокрушенци. Ние сме жертва на нашата действителност. Това е много злокопна. Възмутилите това да гледаш как разрушено пастървово стопанство, което аз не мога да го ползвам. Ще им ги говоря, ще им казвам нещата си. Обаче те трябва да го проумеят. Първо управляващите манипулатори. Вижко, това е държава на мошеници, разбойници и не знам още какво. Лошото е, че институциите са се компрометирали тотално. Това е абсурд. МВР и прокуратура вместо да разкриват, да укриват престъпления. Не, това винаги е било така. Обаче всякакви граници минава. Не, това е пълно не може да се търпи повече. Не може. Пълно беззаконие. Никакви закони, нищо. Абе, това е, нали ти казвам, Абсурдистан, държава на абсурда, страната на неограничените невъзможности. Защо реши да ме подкрепиш? Как? Защото виждам, че ти си абсолютно прав във всичко. Това, което ти го описваш във вестника. Да, което в телевизионното предаване. Да, и в телевизионното предаване. То се вижда, то очевидно, то няма нужда от писания, нали? Да. Очевидни неща. И си затварят очите институции. Ние познаваме всички. Какво представлява? Ти си един от първите апостоли, и, за съжаление, и апостоли корабокруженци сме всички. И мои приятели, и колеги, истинските хора. Те просто нямат място тук. Така не направиха. Там са докарали. Обаче ние няма да се дадем. Ние няма да се дадем. Не, какви велики хора са си отивали за идеи, за каузи, за истината. Защото истина и справедливост трябва да има. Трябва да се просто да се припомним за всичко, което е било, хубавите моменти, хубавите неща, които са ставали тук. Нали? Обаче да се възроди, това ми беше мисълта. Да им го кажем в прав текст. Да се възроди истината. Вие си отивайте, нямате място тук. Отивайте си където искате. Ние сме нормални хора, искаме да живеем нормално, искаме справедливост и искаме ред и законност да има в тази държава. Ако не можете да го направите, подавайте си оставките, отивайте си, нашия живот си върви. Ние нямаме време да ви чакаме. Цял свят е така, бе. Как може то за бизочи, за наглоси на хаосове? Всякакви граници минават. Това са невменяеми хора. И да го приключим така. Те са по менталитет, по
житейска така принадлежност, нали, всичко това, те са дълбоко в душите си носят бандитското, мафиотското. Нали, Тодор Колев, Бог да го прости, нали, наш приятел. Да. Знаем се и много други хора, на които свалям чапка. И вика, навсякъде по света, всяка държава си има мафия. Не може да са болести, плебели, по културите има, нали, съответно трябва да има среда, за плебедите да вираят в подходяща среда. Или отровен климат. Като избухне атомната радиация, нали, става така, че радиацията облъчва. И всички сме много или малко облъчени. Обаче, какво ми беше мисълта? Мафията у нас, мафията си има държава. Тя им бащиния. Сега, не може простака да бъде на почетен на уважение. Значи, простаци, проститутки, не знам какви. И целият слугинаж, журналистически слугинаж, по-голяма част от тях. Може ли? Ами Тоги, виж сега, факта, който ще ти кажа. Да кажат истина. Ми ще кажете истина, бе, тапанарите ми. Защо обслужвате нечи интерес? Умират от страх от службичките си да не вземат, да ги изгонят. Българин е значи недостоен човек за уважение в такъв случай. Пак опираме до нискокачествения материал. Аз мисля, че нещата се промениха от последните протести, хората излязаха на улицата и вече нищо не може да ги спре. Нищо не може да ги спре. После борбата е интелигентните хора срещу църволанковците, Андрешковците от Цървула, Тръндафор не става. Трябва да го знаят. Оня, дето пасал кози всичко. Нямам нищо против селените, но това не са селени. Това са силандури, т.е. хибриди, селски тарикати с бахалско-кокошкарски менталитет. Аз не обиждам. Аз казвам, тази част, будната част от народа, тя трябва да събуди и останалите, защото са превърнати в стадо овце. И затова ние трябва, както априлското въстание тогава не успя, не може. Обаче все пак имаше някакъв стрес, което отшумя и така закантя между великите сили и тогава по-късно вече дойде освобождението. Народа се освобожда. Ти познаваш своя приятел Бойко. Бойко никога не се предава и никога не навежда гръб. Абе, ти си джелатин, нали? Ти си капитан Петко Войвода. Капитан Петко Войвода. И гони до дупка. Особено когато е за законност и за справедливост. Точно това. Законност, справедливост и ще пробием в името на всичките хора, които до тук бяха унизявани. В името на всичките хора, които бяха подигравани. В името на всичките хора, които им съсипаха живота, съсипаха им бизнеса. Точно тези, които се възползваха незаконно, за да направят така нещата в България, че нормалният човек да се чувства тук като все едно, че е чужденец собствената си държава. В беззаконие, без правила, с неработещи институции, с корупция и една държава, която просто вече не се отвръщава от това, което ние не представлява като държава. Ами не, защото тя държи. Та държава е обречена. Ако така продължава, тя ще изчезне. И всички млади, аз им пожелавам. Махайте се от тук, отивай. Ние сме с доживотни присъди тук. Обаче ще ги кара така. Ще го променим. И сме във вътрешна емиграция. Ние сме емигранти в собствената си държава. Слава Богу, добре, че съм пообиколил света. Къде ли не на времето с бели, зелени, червени, с джаз фестивали и концерти. И имаме имунитет. И тази отрова е безсилна, тя не ми действа, не може да ме отрови. Нито на теб, нито на мен. Защото ние сме достойни хора. Ние сме си достойни. Доказани хора. Има и други хора. И аз се надявам на много младите и всичките, които са против тази действителност, да ни подкрепят. Да ни подкрепят. Защото се води и борба. Интелигенцията между простащината. А па те имат интерес да насаждат простащината, чалгата във всички измерения. Да, затова аз съм върху против това и съм безкомпромисен и съм много краен. Затова хич на никой не се цепи. На никой не сме и затова. Обаче, много вярвам в света на нацията, на тези младежи, които сега са на студентските протести, които те да направят, защото те ще направят промените. Ние ще им дадем примера, с това, което ние отстояваме години наред, с начина, по който го правим мъжкарски, с достоинство, без да се предаваме, заставайки срещу всеки, без значение от поста му, без значение от службата, която заема, без значение от лидерството, което има, нали, да речем, политически или какъвто и да е аспект административен, безкомпромисно и до край.
за да уличим тези хора и да си получат възмездието. Абе, Това възмездието е. Господ да ги съди горе. То тук Не, на и земята, закона трябва да бъде Просто- приложен спрямо тях, независимо Трябва- от това кой какъв пост взема. да бъдат Всички са равни отстранени. пред закона. Разбира се, Да. ма това И така трябва да бъде. това е по света, Младите тук е. хора трябва също да живеят в тази държава, да имат самочувствие, да имат достоинство. Хората, които работят, Ами- те трябва да знаят по какви правила работят. В момента в България става нещо страшно. Един студент по право, като влезе, докато завърши, 500 или колко там 100 закона се променят, нали? Няма нищо общо закона, който е влязъл той като студент, Никога. с 100, който излиза. Не може да има такава държава. Не, така. И този абсурд, който се налага институциите да не си изпълняват задълженията по Конституция, трябва да бъде спрян. Особено в такива важни институции, които са свързани с нашето ежедневие, с борбата против престъпността и тези всички негативни явления в държавата. Ние трябва да спрем корупцията в тези институции, трябва да уличим хората, които в тези институции укрият престъпления и на тези хора да бъде потърсен отговор. Това минава всякакви граници и не се търпи. Аз благодаря на Огнян за това, че той оказа такава подкрепа и даде инициатива да направим това гражданско, така да се каже, инициатива за подкрепа на мен, Янко Боюклиев, специално в този случай за пастървото ми стопанство, за да може най-накрая да има едно възмездие, една справедливост и това да отворим пътя на много хора и те да си решат проблемите. Оги, благодаря ти, После приятелю. друго, ние не можем вече да бъдем, да живеем в изолация, както някои хора Разбира се. искат пълна изолация. Трябва да се подкрепяме хората. Много е важно. Всички в България. В света какво става? А пак, защото тя иска да се царуват тук, на наша територия, първи на село да са, и да се царува и така. От Витоша по-високо нема. Нема, ама има. Сега, не, обаче аз викам, от Филибето по-велик град няма. Голям От си, Филибилийския голям си, дух. голям си. Не, Филибето, густо май на Филибето, ей това. И ладата прегърна. Сега, а ти си меценат на културата. Първите, един от първите, нали, които направиха толкова много за културата и за бизнеса, въобще, като си спомням само какви концерти сме правили, какви личности са идвали тук, най-големите наши истински родолюбци, а не мошеници, фалшификатори. И после изплуваха тези те всичките, политиканчета да ти кажа. малки, те не са политици. Те са много дребни политиканчета, изплуваха. които са много нищожни. Трябва да ги гледам под микроскоп. Аз като ги такова ужас, аз затова нали така, не гледам българска телевизия, не чета български вестници. Само заради теб тогава пуснах и се възмузих, гледах. Защото аз се гледам по света, коса. Мен не ме интересува тук, защото ние сме, нали, това е държавата на абсурда. Спираме. А пък ти си приятел и затова ще подкрепа, затова беше. Защото ти заслужаваш. Ти заслужаваш най-голямото внимание. Тази държава трябва на нас, на всички и на целия български народ да плаща вредни за това, че все още стоят тук. И младите, те ще се дигнат и ще си идат, а те искат да останат тук. Няма да допустим. Те са настроени да стоят тук, обаче да променят. А всичките, целият буклук, до сегашен буклук трябва да се изнесе, трябва да се измете този буклук. Той няма и цвят.